Здравейте хора, днес ще пробваме инстантни нудали. Аз от много време съм яла и сега нямам търпение да им пробвам отново вкуса. Ето тук съм изсипала едни нудали, които сега трябва да ги разчупа, радве! Ето така. Ето така. Другите се, ето така. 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 Сега оставяме камерата и тук за мъничко. И палиме в микровълновата, която вече не става. Ама все пак топли. Едвам закрепих камерата. Така. Да стъхнете, да пукнете, хубаво да ви взям. Малко ще ви натопова водичката. Ладно. Чакаме сега се загрие. Ей, сайдно. Намериха се нудали. Опа! Готова си! Още. Не! Уи! И да веляваме камерата. Така. Вадиме това. Тъй като още не е готово. Компот! Така. Ако виждате всички компота. Сега всичките трапки ще ги слагаме в този буклук. Какво за буга е това? Оле. На мен ми прилича на лена от охлюби. А това още няма да го слагам. Това какво е. Сега ще го дегустираме да не е люто. Това е сол. Да, това ще го слагаме. А това са зеленчуците. Къде е другото? Олио. Буквално защо има олио? Практически лайна от охлюби. И сега се сетих, че допреди малко убих някакъв охлюб. Защо фърчиш като да не казвам? Край, сипах си под пръстите. Кофи си ришуе!
Не знам дали чувате детенцето как се хили. За малко да ги натиснем тия лайнарски спагети. Така. Добре, хора, ако ви се дояло това, аз вече не знам откъде е. Има един трик. Значи, слагам 2 клечки за суши е така. Запръщвам ги тук. Слагам спагети тук. Върху това. И това левитира. Не знам дали сте го виждали в TikTok, YouTube или Snapchat. Или Instagram, или Facebook, или каквото гледате там. Става нещо паранормално. Чувам някакви тропаве. Та кучето. Аз направо сърцето ми скочи. Чакаме да стане. Койчука! Не искам сега пратка от тема. Тъпата пратка от тема. Аз съм в кухнята, как мога да влезнат в къщата, като аз съм забравих зараза. Мали, тия ма плашат с всичко, значи. Аз викам на дете, снима то се хили. А те са. Това е смука. Някаква свиня свирава. Не знам защо изтръпвам. Аз мисля, че вече трябва да слагам тази солбата. Само това е сега, защото аз не знам дали е лето или не. Няма да ям в тази чорба. Разбира се, ще сложим в тази чиния Коледа, когато... О, сега е 2025 и не е Коледа. Как го пускаме? Дай да го пробваме. Задължително трябва да си купите такива. Мисля, знам от Lidl. Купувала съм си много пъти от Lidl. Така. Добре, да го разпробваме. Айде, Капе, завира. Нищо. Просто ще го взимам с ръка. Така. Нека да го прехвърлим така. Охо. Така. Аз съм вилица. Изгори се с водката. Малко го мешаме, да мога да го ям. Добре, става добре. И цялата ми ръка е с спагети. И за да никой не види,
Така. И да го ям това, мисля навънка да го ям това, да си не по-бързо. Няма да го пипа! Вижте това. Вижте, слуня! Давай, бързо да го размия. Защо е толкова силно това, че чак ноздрите ми? Добре, нека да пробваме това дали е олио или е течност. Ако не се абонирате за моя канал или не ударите камбанката или не лайкнете това видео, сега знам къде живееш, ще дойде и ще ти обезкостя краката. Аре, режи се! В храната. Ето така, за да се помажа по ножицата. А това 3 часа ще го режа. Какво ми снимаш ли? Какво е това? Това е, че тук ще повърна. Трябва да пия вода. Не мога. Край. Честно. Благодаря ви, спагети, че ме спасихте. Това го хвърля в кожа. Добре, време е да ги пробваме и да ги сложим на някакво место. Така. Добре. Ей сега идем. Малко е люто. Ей, дух, ако си тук, искаш ли храна? Яш тази храна. Абе, гледай си работата, аз искам да ям. Ами хора, аз не мога да продължа, защото е много изостуд. В следващия епизод ще видим. Чао! Ари, сгаси се!